Още в понеделник обаче. И така, уважаеми приятели, продължаваме с награждането жени. Да заповядат Камери Ангелова Филева и Петя Ангелова Николова за награждаване. Наградите ще връчи господин Александър Йовчев, Българска федерация бойно приложени спортове, председател на управителния съвет. И така, тук имаме две места. Камери Ангелова Филева, клуб шампион. Време 4 минути, 4 секунди 900. И първо място за Петя Ангелова Николова, 4042. Малка оспорвана. Малка разлика между двете. Аплодисменти